Твой ден продължава, уважаеми зрители. Елена Дариева е тук при мен, социолог от Насока и Боян Стефанов, политически наблюдател, когато също каним, за да черпим от неговата експертиза в такива размирни политически времена. Здравейте! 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 Как сте? Развълнувани. От какво, госпожо Дариева? През днешния ден какво най-много ви развълнува до момента? То не само днешния ден. Цялата политическа седмица дава толкова поводи с всичките политически страсти, които се разгарят и необичайните обрати, които предприемат политическите събития. Още от понеделник, когато според хронограмата на ЦИК трябваше да започне регистрацията на партиите и коалициите за участието в изборите на 27 октомври. Още от първия ден интензитета и градуса на напрежението се покачи толкова високо и от тогава не е спадал. То ежедневно имаме поводи за вълнение. Господин Стефанов, вие развълнуван ли сте и от какво? Някак си се свиква с новините. Не подхождам несериозно в никакъв случай в разговора и умишлено ви питам за това. Не, пак казвам, навиква се. Човешката природа се адаптира към случващото се. Адаптацията е първи етап на еволюцията. Но наистина от неделя срещу понеделник сградата сега на Народното събрание на времето на Комунистическата партия, известна като Партиен дом, беше обсъдена от избиратели на голямата либерална партия, член на АЛДЕ. Либерални гласоподаватели от провинцията и от други градове бяха по всичките входове, разделени на две групи. Хората се познаваха, говориха си, конфронтираха се. Жив политически процес на жива политическа общност. Това ли е всъщност по-голямата тема, която трябва да ни вълнува? Или от другата страна, ако позиционирам аз, ако позволите, процеса, обаче от вътрешно партиен на глобално партиен процеси, които текат в момента в държавата ни? Отражението на процесите на микрониво, да, имам предвид това, което се случва в ДПС, на практика рефлектира върху процесите в цялата държава, защото с действията от понеделник беше направо беше бламирана работата на Централната избирателна комисия. Те бяха блокирани, не можеха да приемат документи. На практика нито една политическа сила не можеше да се регистрира заради конфликтите, които се случваха там. Така че тези процеси в ДПС имат своето отражение в политическия живот като цяло. Те сигнал ли са за нещо по-дълбоко, продължавайки? Моя въпрос е изложението на госпожа Дариева, господин Стефанов. От гледна точка на нови лидери, които трябва да дойдат, промяна в самите субекти политически, на чисто партийно ниво, виждаме разпад, разцепление. БСП да сложим също на масата, не е само Движението за права и свободи. ППДБ имаха да турбуленции, които преодоляха сега преди изборите, но не е ясно след изборите какво би могло да се случи. Вижте, стигнало се до там, че при остро противопоставяне на личности и групи, всеки използва правните механизми и лостове в максимална степен. В правната рамка, в режима, в който живеем в момента, едно лице се представлява пред трети лица, както казва закона, не само според изпълнението на вътрешните си правила и устави, а според вписването в определен регистър. Търговците в търговския, нестопанската цел в съответния същ регистър, регистър булстатите и нататък. Какво става? На лидерите на тези партии, председатели, съпредседатели, по двама председатели, бивши председатели, председатели, които са изключени членове на съответната партия, те са остро наясно, те са достатъчно грамотни и опитни, че чисто като правна структура юридическото лице се представлява по формален път. И явно отношенията са до такава степен влошени, че нищо друго не остава, освен правната рамка, т.е. другите обществени регулатори, като добри нрави, етика, ако щете, в миналото е било религия, народен обичай и така нататък, са изоставени и се отива до сухо правно противопоставяне. Ето, по отношение на ДПС явно решението ще бъде в ръцете на съда. Той ще се отиде дори на съдебна инстанция. Това означава, че кликите, които владеят тези политически партии, ги разглеждат просто като юридическо лице, трамплин, платформа за техните реални действия.
Ако те продължават да го правят, пак казвам, нали, това е нещо недобро, вероятно от етична гледна точка, но то е допустимо от юридическа такава. Но ако те продължат да го правят, това вреди на политическия процес, защото това не е автентично и реално политическо действие. И тук вече вашия важен въпрос. Нови лидери, ново представителство, да, но тези лидери не се появяват по процедура. Къде са? Идват ли? Те не се появяват по процедура. Не знаем дали в тези срокове те ще могат да добият възможности изобщо за представителство. Една скоба да отворя, конкретно по отношение на Движението за права и свободи, защото този въпрос се роди в моето съзнание преди минути в разговор с Стефан Манов, покрай, като член на Обществения съвет към ЦИК, по отношение на новите указания, така нататък и така нататък. И там той спомена, понеже до събота всъщност двете фракции трябва да докажат, че ДПС като партия не участва в нито една от двете коалиции. Питам се, аз тогава и каза, че трябва да се подмени и банкова сметка в този смисъл, да се предостави друга. Какво се случва с парите на ДПС? Коя фракция ще вземете тези пари, средства? Не знам какво има, разбира се, но всяка партия разполага с такива средства. Вероятно, именно този въпрос е в същината на указанията, за които чухме, да се предостави актуална банкова сметка. Това е едното. Лошото е, че с действията си ЦИК поражда изключителни прецеденти и, за съжаление, според мен, не спомага за разрешаване на кризата, а напротив, възела като че ли се затяга повече и това само повишава напрежението. Първо с отказа да дадат входящ номер на двете документации, които приеха от всяко от двете крила. След това аз чух бившия председател на Централната избирателна комисия Александър Андреев, който каза: добре ми с указанията от снощи, от вчера, защото те, въпреки че трябваше да заседават в 11, заседаваха в 18. И то на закрито заседание. Той казва: добре, ами ако те изпълнят тези указания и ДПС докаже, че не участва в формата на двете коалиции, какво правим тогава с подписките, които са събирани? Защото според изискванията на изборния кодекс, за да се регистрира една политическа сила, тя трябва да е събрала по надлежния ред. Изискването беше за 2500 подписа, но тези хора се подписват за регистрацията на коалицията, която е внесла документи, т.е. ДПС присъства в състава на тази коалиция. Ако в момента двете коалиции спазват указанието на ЦИК, какво правим с подписките? И това поражда още много и много други проблеми. Ако ДПС излезе от състава на двете коалиции, това какво означава? Тя няма право да участва на изборите? Или изискваме от нея да се явява само независим, а смисъл самостоятелно? Изключително много въпроси възникват, които, за съжаление, ЦИК с начина, по който действа от понеделник, не просто не спомага за повишаване на доверието в изборния процес и в неговата честност. Някой ваш колега казва, че дава възможност и на други формации да си кажат, да дори да изпаднем в такава ситуация, то може, защото да, вече то е възникнало случи. Като юридически прецедент. Защото юридическата рамка е ясна. Да не би членовете на Централната избирателна комисия да не знаеха в понеделник какво гласи разпоредбата на член 127 алинея 2. Добре, господин Стефанов, за да имате ли да добавите нещо по този въпрос? Той беше в скоба общо взето, но... Без да адвокатствам на избирателната комисия, смятам, че и тя трудно би било да постъпи по различен начин. Със средствата, с които разполага. Сега те ще си... Какво казвате? Категорично да каже на едната или на другата страна, вие сте... не може да се регистрирате. Как да им го каже? При положение, че те седат там от сигурно едно денонощи или повече. Едната група казва, че от 2-3 денонощи е седяла там. Едната казва, че подала по електронен път 2 минути след полунощ нещо, което обаче е непълноценно спрямо процедурата, която е актуална. Да. Защото ето тези подписи, които освен на флашка са и на материален носител, как ще ги подаде няколко минути след полунощ в електронен вид? При положение, че регистрацията е от 9:30. Да.
Сега, от гледна точка на това, че са събирани подписи на хиляди граждани за една или за друга коалиция, мисля, че има прецеденти и разписана процедура, че партия може да напусне коалиция. Аз лично предполагам, че ЦИК тук ще излезе по този начин. Просто ще каже, партия напуска коалиция. Това махате си ДПС-тата от коалициите и си пък оставате с тези регистрации. За другите партии. А името, абревиатурата в двете коалиции? Еми ще се промени. Или двете групи, двете крила на ДПС ще се опитат по някакъв начин абревиатурата да присъдят. Дали ще е D.P.S. или демокрация, нали? Едните са демокрация, права и свободи, другите са ДПС. Ясно е какво се случва. Тоест има политическа воля и в двете групи, силна политическа воля, а има правни ограничения и се чудят как да намерят сечението между двете. Това, разбира се, изначално е заложено от тяхната конференция, която гласува с пълно единодушие да има двама председатели. Тоест, когато избереш двама председатели, които представляват по-отделно с пълни права и правомощия, е ясно на правно-грамотните хора, че този сценарий е възможен. Но забележете, наистина да не се фокусираме само върху традиционната либерална партия, член на АЛДЕ. Друга прогресивна формация, социалистическата партия, е също в изключително незавидна кондиция. Атанас Зафиров, изпълняващ функциите председател, подал заявление за участие на партията в частични местни избори, му е било отказано. Отказано е, да. Да. Отказано. Решението. Господин Манов го коментира това. Да. Нещо качено е, да. Макар и не от съвсем същия порядък, друга, смея да твърдя, прогресивна формация, коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, пък също мина през турбуленции относно това как да се явява, дали да се явява заедно. Тоест и там очевидно политическата воля е раздробена в различни групи. Там един път имаме Да, България, които се колебаеха, остават ли не остават, остават в крайна сметка, но и ВОЛТ на Настимир Ананиев, всъщност един от мандатоносителите преди време на ПП, е изключен доколкото... Не е част от коалицията вече. Не са били поканени. Защото вече няма нужда. Тоест, ето, ако отново коментираме суровата реалност, тази политическа партия имаше... Тя е политическа партия, но от нея имаше юридическа нужда. Да. Надали имало политическа. Мандат носител беше. Да, така да се каже. Носител на регистрация. Добре, и на този фон се прокарва отново онази червена линия, визирам самия Делян Пеевски. Тук някакви призиви имаме вече на масата за евентуално сваляне на имунитет, процедура такава. Сигнал от Цветан Василев. Надежда Йорданова говори по темата заедно с Лена Бориславова. Първо ще се види фактологията. Юристите на ППДБ, доколкото разбрах, разглеждат сигнала и твърде вероятно да се стигне евентуално до такава процедура. Пеевски казва, че няма общо, няма свързани с него фирми, които имат обезпечени кредити в този размер от 500 милиона, за които твърди Цветан Василев. Сагата те първа ще продължава с реакции и коментари. Въпросът е обаче, че ППДБ вече посочват гласуването евентуално на този имунитет в пленарната зала като единствен възможен начин, или хайде да не го казвам единствен възможен начин, по който ГЕРБ, СДС да покажат, че не са ДПС, че не са Про. Пеевски. Да се разграничат от Делян Пеевски, защото това е тяхното условие отново да влязат в коалиция с ГЕРБ СДС. Нищо друго. Докато, каза Мартин Димитров, те не се разграничат от Пеевски, ние няма да влезем в коалиция с тях. Как ви звучат всички тези политически заявки? Звучат ми като предизборна кампания. Да, защото, политика на ултиматумите за пореден път. Нали, личността на Делян Пеевски от повече от десетилетие е коментирана изключително остро. Аз разбирам това и разбирам, че голяма част от обществото е изградило свое мнение относно господин Пеевски. Но дали отношението към личност трябва да бъде условие за коалицията на два политически субекта, претендиращи за сериозност, претендиращи, че са в един и същи коловоз по отношение на геостратегическата ориентация на България. Тъй като, не за пръв път го казвам, ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната, Демократична България са в евроатлантическата линия външно-политически, но вероятно са от двете страни на разделителна линия вътрешно-политически, особено по уста прогресивно-либерално. Прогресивно-консервативно. Според мен, маниерът на ППДБ винаги е да начертаят червена линия. Може би тя е
психологически важна във връзка с нагласата на част от техните най-твърди избиратели, които те се стараят да не загубят, защото те загубиха доста периферия. И тяхната електорална маса винаги има нужда от морално според собствените си категории оправдания, за да гласува за тях, тъй като там има и етична претенция, освен политическа. А партията ДПС дълги години е сочена като концентрация на политическото зло в България от тях. Но те го изискват това нещо от трети субект. В крайна сметка Бойко Борисов каза, че ако ППДБ твърдят, че бившия вече МВР министър Калин Стоянов е близък до Делян Пеевски, въпреки че беше излъчен от Продължаваме промяната като тяхна квота, кой какво е казал на тях в предварителните разговори, е нещо отвъд, как да кажа, формалността и официалната действителност. Това беше министър в правителство с министър-председател Николай Денков, правителство, в което официално единственият представител на ГЕРБ СДС беше Мария Габриел. Въпреки това Бойко Борисов каза, че подкрепя това служебното правителство и президента да издаде нов указ за назначение служебно правителство без този вътрешен министър. Явно това не е достатъчно. Сега какво трябва? Декларация за разграничаване от личността на Делян Пеевски. Не ми се струва сериозно политическо желание това. Госпожо Дариева, само добавям тук, че освен за личността, то се говори за модела. Точно така. Значи, Пеевски. Когато разглеждаме... Дали това е пълно със съдържание, определение от политиците, е друг въпрос. Дали е част политическата риторика, няма значение. Но ми се струва, че не е проблема само в личността, от това, което чувам като говорене. Да, още повече, че когато представяте фактите около Калин Стоянов и за близостта му с ДПС, трябва да се стигне до край, да се спомене и това, че всъщност той получи предложение за кариерно развитие да поведе листи от страна на Делян Пеевски. Такова едно предложение, аз смятам, че беше сериозно отправено, а за да бъде отправено, ти трябва да имаш някакво доверие, някакви аргументи за това. Не може първия срещна човек на улицата, не го каниш да ти води листата на политическата формация. Така че там част от... Сваления сайт също даде, между другото, доза основания. Размисли по темата. Да. Без аргумент от ГДБОП. Цветлин Йовчев, между другото, абсолютно аналитично го запитах по тази тема. Той каза, че това е било грешка, откровена според него. Да, при тези бурни турбуленции доста така зависимости, като че ли се размаскираха и много, много неща, много неща лъснаха. При всички положения обаче, персонализацията на политическите взаимоотношения е нещо, което е изключително вредно и ерозиращо. И когато се обръща внимание и се сочи конкретно име, това в никакъв случай не е в, как да кажа, не благоприятства добрите политически нрави. Но пък от страна на коалицията Продължаваме промяната Демократична България, не веднъж са правили уточненията, че когато търсят някакви близости, възможни партньорства, за тях, освен евроатлантическата парадигма, е изключително важно и запазването на антикорупционния приоритет. Така че именно тук аз виждам това, което те назовават по-пряко като модела Пеевски. Вече съвсем отделно е как беше комуникирано то в предишната предизборна кампания, как се възприе и до какво доведе. А тогава пък трябваше да се обяснява, защото че там се стигна вече до дехуманизация наистина. Коалицията, макар и не подписана в коалиционно, не разписана в коалиционно споразумение с ДПС, подкрепата за конституционните промени, там освен явната подкрепа от ГЕРБ, СДС и коалицията с тях, ДПС бяха абсолютен своеобразен партньор и им се наложи да се обясняват за това в предизборната кампания, когато отново казаха, че хората, че с които са управлявали, са мафия. За провеждането на конституционни и законови промени. Ще видим сега какво ще бъде и как ще премине тази предизборна кампания. Времето ни, за съжаление, приключи. Аз ви благодаря. Безспорно динамиката и интензитета на събития на политическия терен, според мен, ще продължат да бъдат в това темпо, ако не и да се ускорява това темпо, ми се струва. Но тепърва ще наблюдаваме. Благодаря ви още веднъж и ви очаквам отново в студио.